Веднага след матча коментарахме за двубоя. До 25-та минута мисля, че не бяхме отбора, който доминираше. Чисто футболно, изцяло. И аз винаги казвам, че това е психология. Това бях казал на футболистите на преди матча. Когато вкараме гол, да искам да вкараме втори. И тогава мога да говорим, че футболистите на Ботев ще имат умора. Казах и долу пред вашите колеги, че умора няма, защото Ботев е единствен отбор от много година сам, който няма загуба все още. И това не е случайно. И ако някой говори за умора, значи лаик не разбира от футбол. Те се намират в доста психологически така добър комфорт и това нещо и повлиява вътре на терена. Добър колектив с доста добри индивидуалности и добри изпълнители. Така че, ако бяхме там, беше разкол нещо. Успяхме тези ситуации, които създадохме, да отблежим гол, мисля, че щяхме да бъдем крайни победители. И в течение на времето, ако някой си е мислил, че те ще отпадат, аз бях убеден, че точно обратното. Психологическото предимство застана на тяхна страна. Не мога да коментирам дуспата, никой не съм коментирал съдиите. Може би е мал шанс, може би късмет, може би е реално. Не съм доволен от резултата, но съм доволен, че футболистите се постараха пред нашата публика да покажат, че могат да играят футбол. Естествено, че не липсват детайли, древни моменти, ситуации. Казах на ваши колеги, че това нещо струва пари. Веднага след гола на емоции ли го давате, се подаваха футболистите? Може би там, ако бяха запазили тата 5-10 минути, може би щеше да е друго. Сега, каквото и да кажа, ще излежи като оправдание. Не мога да го дам на емоции. Емоциите са през целия матч. Напротив, липса на тотален късмет, може би, според мен. Сега не съм гледал ситуацията, не мога да коментирам. Но футбол има. Все пак доста мачове се събраха вече на Берое, в които отбора не успява да стигне до победата. На какво го отдавате? Отдавам го, че сами така влязохме в един капан. След нова година изиграхме един слаб матч и веднага чисто по-български от едната крайност другата. България е много, много, гледам, че е модерно да се руши. Много е трудно да се гради. Разбирате ме буквално и в преносния смисъл. Ние сме царе на рушението. Изградихме нещо прекалено бързо и малко ли много се го замаяхме. Реалността пристига много бързо. Така че ние сами попаднахме в този капан и психологически трудно е да излезеш. Но това, което виждам в главите на футболистите по време на тренировките, да ви кажа, ние и миналата година, сега в изнах с облеканата, все едно сме паднали. Това не е нормално. Това не е нормално, трябва да има настроение, защото футбола се играе с огромно самочувствие. И видяхте, има футболисти, които могат, има футболисти, които искат, обаче като главата е затормозена, не се получава. Предстои ви тежко гостуване в София в следващия кръг. Вашите очаквания за среща с ЦСКА? Всеки един матч е тежък. И матчът с Ботев тук е тежък, и матчът с Лудогорец. Очаквам всеки един матч Берое да влезе и да играе футбол. Да гради, да се надиграва. Един път опитахме да рушим, паднахме 2-0. Предпочитам да отидем, да създадем ситуации, да се качим горе високо, да пресираме, в определен момент да се прибираме, но да играем футбол. И аз очаквам винаги да победим. Ако позволите още една препратка към съдийството в днешния матч, макар че е много рядко коментирате, наистина, но 5 жълти картона, толкова агресивно ли само Берое игра в матча според вас? В 56-та минута мисля, че се приближих към моя щаб и им казах, че Ботев са по-агресивни в средата на терена от нас. Отговорих ли? Аз за това и ви питах. Вижте, има си ръководство, аз няма да коментирам съдийството. Моята работа е да се опитам да предам моите идеи на футболистите, кога успявам, кога не успявам. Аз знам, че може много повече, показали сме го. Знаете ли каква е разликата, ако, както казвате ви, удържим 5 минути или вкараме втори гол? Те футболисти ще има едни двойни, ще се надиграват един на един. Това е като да си влюбен и да ходиш по центъра с гаджето. Как се чувстваш? Знаете, тогава организма произвежда един хормон. Същата работа е долу на футболистите. Аз знам, че не им е лесно и знам, че те се опитват да дадат всичко.
Аз знам, че в България има хора, които много обичат да ме четат интервютите, да гледат. Аз само мога да се смихна. Благодаря.